Здравейте, прекрасни! За тези, които не ме познават, аз съм Майя Атанасова и преди 6 години основах дамски бизнес клуб BM Lady. Мисията ми е да помагам на жените. Фокусът ми доскоро беше насочен към бизнес дамите, но от този месец BM Lady се развива още повече. Става една голяма женска екосистема. BM Lady е за дами, които искат да се развиват, дами, които искат да намерят себе си, дами, които искат да преборят страховете си, дами, които искат да обърнат внимание на себе си, дами, които искат да бъдат щастливи. Жените, които са щастливи, те правят щастливи мъжете си, децата си и всички около тях. Дамите, които са щастливи, развиват прекрасен бизнес. Дамите, които са вдъхновени, също се развиват. Дамите, които са вдъхновени, летят. А когато една жена е щастлива и лети, е готова на абсолютно всичко. И не са празни приказки. Не съм го научила от някоя книга. Да, прочела съм доста книги, минала съм през доста обучения, слушала съм много ментори и така нататък, но при мен всичко е опит. Това, което мога да ви покажа, което мога да ви дам в BM Lady, е миналото през моята призма. Знаете ли какво е BM Lady? BM, знаете ли какво е? Това е бизнесът на Майя. И не защото се фукам, не защото искам да съм не знам каква, а защото аз смятам, че е така, минато през моята призма, през моя поглед, нещата си се случват. Не е нужно да се копира, не е нужно някого нещо да се следва и да се правят стъпка по стъпка, едно към едно. Всяка една от нас, жените, е уникална със своята енергия, с своето вдъхновение и аз вярвам, че това, което съм създала с BM Lady е нещо уникално. Бизнесът на Майя е моят бизнес. BM Lady е бизнесът на Майя и е насочен към жени. BM Lady може да е бизнес маркетинг за жени. За мен няма никакво значение. Важното е, че BM Lady е създаден с много страст и желание да помагам. Да помагам на жени, които искат да намерят своята среда. А дали BM Lady е вашата среда, може да разберете като дойдете на някое наше събитие. Ако се обадите за повече информация, може да правим лична среща, онлайн, наживо или да си поговорим по телефона. Ще ви задам няколко въпроса и ако се усетим, ако вашето място, имаме допирни точки и ако мислите, че вашето място е в BM Lady, много ще се радвам да се присъедините. BM Lady е подкрепяща среда и приятелска. Тук няма скубене на коси, няма лицемерие и така нататък. Тоест, понякога, дори и да се случи, те сами органично си се отделят. Но остават тези, които искат да продължим заедно. Много ценя това, уважавам това и вярвам, че в страната ни има много такива дами. Защото аз лично съм срещала много такива дами. Това е толкова вдъхновяващо, че нямате си на представа какво е. Влизайки в BM Lady, имате възможност да се докоснете до най-различни жени, амбициозни, силни, преминали през много изпитания, но са се справили. Жени с мечти, с мисия. Това е място, което може